Истинските герои са тези, които защитават важните неща в живота. Ние само им помагаме. Unicredit Bullbank. 2008 година, май месец, започнах като директор. Преди това, спечелих конкурса тук, който беше. А преди това си бях уредник археолог в музея. Голямо удоволствие да ходя на разкопки. Първоначално съм започнала на Биритуалния некропол в летището. Той е прабългарски некропол. Там се запалих, да. Там и след това на Джини Баир с графитокерамика излиза страхотна, много хубави. Те са направо блюда. Такива няма и в Търново. Много красиви. И да, то се запалваш. Никога не знаеш какво ще излезе. Това, което се случи 2007 година, до някаква степен ми промени живота. Такива открития, те се случват веднъж в живота, на някого даже не се и случват. Смисъла на живота е да оставиш нещо след себе си. Изключвам, децата. Тези неща, които са от преди 2500 години, които са толкова добре запазени, които те ще продължават да съществуват и да бъдат тук и да ги виждат много хора, това е смисъл на живота. Истинските герои са тези, които защитават важните неща в живота. Ние само им помагаме. Unicredit Bullbank.